Здравейте, уважаеми зрители! Това е Поглед Инфо и аз съм Зорница Илиева. Днес наш гост е, вие добре познавате госта ни, професор Валерий Тодоров. И знаете, че той често дава интервюта по така наречените национални медии, в които показва, че следи внимателно процесите в геополитиката, които са важни както за света, така и у нас. Предимно войната, която се води на територията на Украина, естествено Близкия изток. Да не говорим за това, което става в Тихоокеанския регион около Китай с Тайван. Но първият ми въпрос към него ще бъде: каква е според вас картината, която е на бойното поле в Украина през последните дни? Защото медиите от Москва съобщават почти всеки ден за ново село или няколко селища, които са превзети. Взривяват се вече мостове, железопътни линии, което е по-различно от водените доскоро такива бойни действия на територията на Украина. Промяна в тактиката на руската армия ли? Нека да кажем, че те са всъщност в момента два фронта. Един е на руска територия в Курска област, другия фронт е в самата Украина. Положението за украинските сили става все по-тревожно. Лично аз смятам, че този имиджов удар, имиджовото нахлуване в Курска област създаде повече проблеми, отколкото реши, тъй като явно, че нахлуването в Курска област трябваше да така покаже силата на украинската армия и нейните възможности, което да доведе до прелом в отношението на Запада, където се забелязва, и то вече все по-видимо, една умора, даже бих казал на отекчение от войната, защото тя се проточва, а същевременно това, което се случва в Близкия изток, става все по-опасно. Не само с моментното състояние, но и с последствията, до които може да доведе. Така че в момента настъплението на руските войски в Украина очевидно, то става бавно. Използва се все пак някаква щадяща стратегия. Колкото и да е щадяща, загиват хора, и то много. И лично аз смятам, че идва момента, в който този конфликт трябва да спре, да се обърне изобщо цялата риторик, да се говори повече за мир, примирие, отколкото за война, победа, но за съжаление се случва тъкмо обратното. Така наречения план за победа на Зеленски изглежда... Аз това щях да ви попитам. Какъв беше тоя план за победа или за мир, както той го лансира вече от Вашингтон през Брюксел и всичките европейски, западноевропейски столици? В крайна сметка, той наистина вярва, че може да победи в тази война. Вижте, това в война, патриотизма, така повдигането на духа е най-важният елемент от така психологическата нагласа. Естествено, че трябва да се говори за победа, и той говори за победа, но става се по-ясно, че за думата победа не стои разбирането за победа, по-скоро доколкото може да се съди от плана в точките, които бяха представени, защото там е и детайли, разбира се, които са секретени. Всъщност Зеленски предлага да получи по-силни оръжия с по-голяма далекобойност, срещу което предлага един вид инвестиция. Държавите, които биха се ангажирали с тази нова фаза на войната, да получат така като дивиденд в перспектива достъп до стратегическите суровини ресурси на Украина. Нека да кажем, че Украина е... И това не е ли предателство срещу собствения му народ и държава? Вижте, това показва... Това вече няма какво да даде. Да, това е безизходица, след като всичко очакване е за по-масирана помощ от Запад. Както забелязваме, полека-лека се редуцират, и особено войната в Близки изток пренасочи вниманието и на световната общност. Така че
за съжаление, неблагоприятна и геополитическа конюнктура и неблагоприятната конюнктура на фронта оказват влияние. Цяла и Европа и света е силно засегнат от рисковете, които се развиват около енергетиката, около икономиката, хуманитарните проблеми, миграцията. Така че перспективата тези въпроси да се задълбочават, освен това да поемат все по-големи ресурси, естествено не радва новите политически елити. Тъй като, ако се върнем назад в миналото, елитите бяха по-устойчиви като години на управление и в начин на мислене. Сега тази неустойчива конюнктура бързо сменя политически елити, бързо сменят нагласите и от тук рисковите за държавите, които разчитат на покровителство, които разчитат на помощ отън, и в случая Украина е потърпевша от тази неблагоприятна геополитическа ситуация. Броя на жертвите, които се споменават напоследък, са ужасяващи. И разбира се, и двете страни имат. Вижте, сега, ако разбираме, че на война не се изнася информация, се прави пропаганда. Ако сметнем всички унищожени оръжия, войници и така нататък, се окаже, че са обезлюдени и Русия, Украина. Тя, все пак, Украина 20 милиона, беше над 40. Което не е малко. Разбира се, не че са убити, това са мигранти, дали, които напуснаха, включително и у нас има така едно сериозно количество бежанци от Украина. Но всичко това, веднага ми идва на ум въпроса, изборите, които едва ли не целият свят чака, 5 ноември, изборите в Съединените американски щати, ще окажат ли някакво влияние за намиране на изход от тази ситуация? В тая война, специално за Украина, за Близки изток, после може би ще говорим, защото днес, например, в Киев на внезапно посещение отново е министър на отбраната Остин. Какво се опитват американците да направят? Виждате, че Зеленски смени част от окръжението си. Тълкува се в две посоки. От една страна някой твърде, че е махнал така ястребите, които са за по-твърда политика, т.е. да насочи все пак да подготви един процес на преговори. От друга страна пък се забелязва и другата тенденция, че част от фигурите, които предлагаха да се постигне примирие срещу териториални отстъпки, също пострадаха от тази кадрова рокада. Явно, че опитите чрез кадровите промени да се създаде някаква нова нагласа вътре и в украинското общество и нагласа навън в преговорния процес за сега не дават яснота какво може да постигне Украина. Ясно е, че някои от действията са по-скоро така резултат от известна паника, защото нищо не се случва, помощта закъснява, загубите на фронта са очевидни, натиска на самата територия на Украина се засилва, а пък и резултатите от Курската операция също виждаме, че са много далеч от очакванията и като имидж, и като резултат. Там, не знам, мисля, че много трудно ще се изтегля след това тези части. Говорят за 25 000 убити елитни войници на Украина. Вижте, за съжаление, каквато и да е статистиката, тя е начална. Ако там се затвори този чувал от страна на руските войски, наистина жертвите могат да бъдат много. Настъпва едно ожесточение. Това е най-трагичната фаза от войната. Вече омразата, взаимната, взема се по-голям връх и на тази основа възможностите за по-умерени политически решения отслабват. Няма ко-спонсори на един такъв процес, няма държави, които биха могли да бъдат посредници. Държавите, които така покровителстват, които са партньори на Украина, 55 държави в края на краищата помагат на Украина, но виждаме, че всяко от държавите търси своя линия, своя политика. Някои започват вече да се удържават, започват да се колебаят заради вътрешнополитическите нагласи. Все по-често вътрешнополитическите процеси диктуват и европейската политика, и европейските нагласи, и ние го виждаме на собствен гръб.
Така че, ето, нали, един пример ще дам. Ето, днес и Франция въведе ограничения за нов граничен митнически режим заради мигрантите. Ние искаме да влезем в сухопътния Шенген, а той полека-лека започва да се стопя. При тази икономическа криза, в която се намира Европа, голяма част от се дължи точно на събитията в Украйна. Да, това са военните. Аз не бих искал да си мисля за след военните последствия, тъй като, знаете, когато един процес е под напрежение, той изглежда по един начин, но когато този процес отслабне, какво ще се случи оттам нататък и как всяко от държавите наоколо, по-далече, ангажирани по различен начин, как ще преценяват действия се по-нататък, един доста сложен процес. Още повече, че ние сме едва в началото на формирането на новата европейска политика, дали тя ще бъде нова, дали ще бъде старата, към която има все повече критики. Това е въпрос, който също ще оказва натиск, влияние върху процесите не само около двете войни, но и перспективата да се разгърне трета. Виждате, че китайският лидер твърдо налага една нова линия, която казва Тайван е наш и всеки, който пречи на присъединението на Тайван, е наш враг. И той дори каза на военните, гответе се за война. Той го каза в този смисъл, че ако се наложи, което за военните, разбирате, когато се говори с военна терминология, военните са в силата си. Това се случва в момента в международната политика. Военната терминология преобладава. Никой не говори за мир, в резултат на който не се търсят компромисни решения. Те не бяха намерени в началото на руското нахлуване, по-късно, когато се направи опит за примири. И сега дори да се осигурят далекобойни оръжия. Вижте, говори се вече за възможностите някои от държавите да придобият, да достигнат до ядрена технология. Тук не са само, не говорим само за Иран. Самия аз изпомням моите основания да заявя, че вероятно ще нахлуе Русия. Та беше за единствената прогноза, която беше направена в този дух на наша територия, именно когато беше заявено от украинска страна, че не може да произведем ядрено оръжие. Виждате, натрупват се действително от това отработено ядрено гориво от атомните електроцентрали. Знаете, че то се връща към страната доставчик, ако има такъв договор, разбира се, има и други варианти, но част от това отработено гориво се използва военни цели. От тук тази игра около атомните електроцентрали хич не е случайна. И някои от експертите много смело казват, че за няколко седмици Украйна в състояние да произведе такава ядрена бомба. Още повече, че доколкото разбирам по текста и на плана за мир на Украйна, включва освен задължителното членство в НАТО, така и евентуално, ако не се намери друго решение, връщане на ядрен статут на Украйна като защита. Путин веднага се изказа по темата и каза, да, че виждате, няма да го допусне. Веднага държавите, които са гаранти за неразпространението на ядреното оръжие, веднага реагираха. Това създава така един опасен прецедент, особено в условията на война. Така че използването на подобен род риторика, сега разбира се, Русия в лицето на президента Владимир Путин няколко пъти отправя такива заплахи, че възможно се използва тактическо ядрено оръжие. Това е много опасна граница на мислене, на действие и на говорене. Аз мисля, че трябва да военната риторика постепенно да отстъпва на дипломатическите тонове и да се търси решение, което да не използва термина победа. Защото победа нито от едната, нито от другата страна не е възможно.
Не знам кой как разбира победата, защото тя може, има едно понятие пирова победа, както знаете от историята. Така че тя, една победа може да изглежда по този трагичен начин. Така че не дай си Боже да се върви към по-голяма ескалация, защото използване на по-далекобойни оръжия, по-мощни, това означава, че войната разширява границите си, увеличава рисковете. И тъй като става дума за държава, в случая Русия, със стратегически потенциал, тя може да се почувства засегната и то да се почувства нападната от западния свят. Това издърпва вече към друга посока, нали, създава рискове да се образува в цял свят антизападна или антиамериканска коалиция, което вече разделянето на света отново на изток-запад ще произвежда трусове и рискове от локални войни, които да имат глобални нишки, глобални последствия. И в тази връзка, мислите ли, че предстоящата среща на БРИКС в Казан, която мисля, че на 22-и до 24-и ще се състои, може да вземе такива решения... 24-25. Да, да. Да могат да се постигнат единни становища по тези глобални проблеми, включително и за войните. А всъщност вие какво очаквате от тази среща в Казан за БРИКС? Защото тя се следи, даже преди да започна, с голямо внимание от западния свят. Поне материалите, статиите, които излизат там, са красноречиви в това отношение. Очевидно, че неустойчивата геополитическа ситуация внася корекции в плановете на държавите, които са членки на БРИКС. Знаете, бяха приети 5 нови членки в началото на годината, след които и Иран, Египет. Предстои да бъдат приети и други държави. Също беше приета и Пакистан. Турция също заявява желание за членство, но, например, идеята за единна валута, както виждате, се отлага. И тя се отлага заради неустойчивия валутен пазар, предвид и санкциите срещу Русия, изобщо така неустойчивото развитие. Нивото, различното ниво и на страните, да, членки на БРИКС, да, в икономически аспект. Ще се търси с отложено решение, вероятно, така използването на криптовалути, т.е. на онлайн банкиране, но това в момента на фона на двете войни изключително трудно. Колкото до общата икономическа политика, очевидно там има известен напредък, върху който отпечатък остава дефицита от суровини обаче. Този енергийните проблеми са трудно решими заради голямата географска отдалеченост на страните. Те са периферни от географска гледна точка страни, същевременно с огромен потенциал за развитие и с огромен човешки потенциал и ресурси. Така че това е едно бъдеще и би било наистина неприятно за нас, за западния свят, ако тази линия на развитие на този съюз придобие антизападен или антиамерикански характер и вид. Затова идеята да се използват ресурсите на новоразвиващите се икономики е изключително интересна, но липсват политически решения. Дефицитите на сигурност оказват все повече влияние върху поведението на страните. Рисковете се засилват, тревогите се засилват, решенията закъсняват. Няма международни механизми, след като бяха, според мен, много прибързано бяха разрушени споразумения, засягащи въоръженията, засягащи икономическите практики, засягащи гаранциите за покритията, валутите. От тук нататък, тук вече всяка държава започва да създава своя нова визия за перспективата по-нататък. Къде, какво, как да се гарантира, по какъв начин, с кого, на къде. И всичко това е една каша от нестабилност,
която на фона на войните се сгорещава и създава сериозни тревоги за бъдещия световен ред, върху който ще се отразява много силно, естествено, и ситуацията вътре в страната лидер, Съединените щати. Никога американското общество не е било толкова поляризирано. Вие просто изпреварихте следващия ми въпрос. Какво очаквате всъщност от тези избори или по-скоро за след изборите? Независимо кой ще спечели. Аз мисля, че са преекспонирани някои прогнози. Центровете на властта и центровете на интереси в американското общество са повече от Белия дом. И всеки гражданин, който влиза като президент в Белия дом, няма как да не се съобразява с тези нагласи и тенденции. Бедата е, че тук вече тази поляризация разполовява и възможностите, и гледните точки, и това неизбежно ще се отразява върху решенията, които ще се вземат по-нататък. Като добавим рекордния дефицит в американската икономика, като добавим политическите проблеми, никога и по отношение на вътрешна и по отношение на външната политика американското общество не е изпитало такива затруднения при изработване на консенсус. Институциите са разделени по партиен принцип, влиянието им също и визията за бъдещето по-нататък по същия начин. Това вече създава проекции навън. Всяка от държавите, както виждате, дори лидерите, които посещават Съединените щати, едни отиват при Тръмп, други отиват при Харис, други при един и при другия кандидат. Това показва, че няма, че държавите, които биха искали по-нататък да бъдат близки партньори на Съединените щати, също са в едно тотално объркване какъв курс ще бъде предприет. Никога до сега не се е налагало лидерите чуждестранните, които посещават Америка в качеството на близки по-далечни партньори, да се съобразяват до такава степен с предизборната обстановка. Това е показателно, това ще дава отражение по-нататък, тъй като тук в политиката, знаете, работи авиационното правило за свой чужд. Ако, нали, е близък с теб, значи не може да бъде с други. А това е изключително вредно, особено за политиката на държава с такъв капацитет, с такова влияние и с толкова ангажименти в цял свят. Затова и Кремъл усеща тези вътрешни колебания, опита се да играе с тях. Същевременно, вие виждате и в европейската политика колко неустойчиво са тенденциите, но пък същевременно в посоката, в която разсъждавам, помните колко много тревоги се изказваха за влиянието на десните партии, как те ще обърнат. Вижте, не може в една дреха има външна страна, има хастар вътрешна страна. Когато не знаете колко джоба има отвътре, не може да правите прогноза какво може да съберете, примерно, в едно сако. Така че така и с политиката. Очевидно е, че все повече вътрешни джобове в политиката се образуват. Те оказват скрито влияние и, за съжаление, трудно предсказуемо. И това важи, ако се върнем назад към военния конфликт в Близкия Исток. Да, хубаво ще бъдат унищожени лидерите, но ще създаде едно ново поколение и ако не се намери политическо решение, това, което се опита в момента Израел да направи със военни средства, т.е. да създаде политическа среда, след 10-15 години ние ще имаме отново приблизително същата ситуация. И това вече 70 години е тази ситуация. Така е, но в този остър вид, в тази вече геополитическа среда за първи път се случва. Да, защото имате една война в Европа,
И след като вече все по-често се чува, никой повече няма да споменава за Холокоста. Можете да си представите до каква степен са стигнали тия настроения сред гражданите, имам предвид. Да, аз мисля, че с тази суровост, която Израел реши да накаже този тероризъм, който беше упражнен на нейна територия, заличава част от сантиментите, които нали, идват целият от света. Да. Особено в България, например. Една огромна човешка, политическа трагедия може така лесно да бъде потопена в така елементи на подценяване, на забрава на фона на това, което се случва. И затова аз смятам, че и войната в Близки изток трябва да бъде прекратена най-бързо. Съединените щати, доколкото виждам от реакцията на американските лидери, виждат този риск, виждат този негатив и това е натиска върху израелския премиер Бенямин Нетаняху да съкръща вече фазата на войната. Това важи и между другото за украинския конфликт. Колкото повече продължава конфликта, толкова по-трудни ще бъдат решенията след това. И за съжаление, аз ще направя прогноза, която направих още самото начало. Очевидно е, че войната в Украина, не знам как ще изглежда победата, но най-висока вероятността Украина да загуби част от суверенитета върху завзетите от Русия територии. Аз не виждам как един Крим ще бъде отвоюван, как... Аз мисля, че трябва Одеса и Николаев да жертват, защото натам, доколкото се схващам, са насочени усилията. За съжаление, ние в момента желаното изграждаме като действително или като перспектива. Трябва да бъдем реалисти, т.е. да се знае границата, докъде може да се отстъпи и на каква цена. А цената вече е много висока. Да, цената расте с увеличаването на бойните действия. Това е някой... Сега започва тук нали, това политическо говорене и тази политическа коректност. Нали, не, това е путинизъм, това е русофилство, това е... Не. Това вече е една картина, която трябва да се оцени много хладнокръвно с печалната равносметка от това, което се случи. Очевидно, че проблема беше изпуснат, беше подценен. Сега се наценяват пък възможности за развитието му в определена посока и мисля, че балансът между грешките преди и илюзиите сега трябва да е в посока едно умерено решение с примирие и с възможности да се разрешава с, може би, по-дълга политическа перспектива. За съжаление, времето ни изтече на първата част. Благодаря ви за това участие. Във втората част предполагам, че ще трябва да обърнем внимание малко и какво става у нас. Защото всичките тези събития в геополитиката неминуемо ни се отразяват. Виждате, че объркването и в управляващите, пък и сред нашето общество е просто явно. Благодаря.